Така, добре ли? Добре дошли в първи ми някога влог, в първото ми видео, в което снимам така хоризонтално. Нали така се казваше? Хоризонт, да, така се казваше. Евентуално, може би, това видео никога няма да види бял свят. Обаче, може и да види. Не знам. Днес имам много работа. Сега съм на работа. Като съм на закуски. Т.е. трябва да издам закуските и да си тръгна да си върша моите неща. Така че ще се видим после, а после ще правим козунак. Свършихме работа и сега отиваме да си вземем вестник. Опитахме се да пратим една пратка в почтата, само че неуспешно. И сега отиваме да си купим вестник. И ще ви кажа след малко защо. Взех си вестници. Намерих си вестник Тревненска седмица, едва в Трявна, но не е важното това. Важното е, че всъщност в този вестник има писано за мен. Именно за това си го купих, както го купих и на баба и на мама, както споменах, за да им припомня каква готина дъщеря и внучка имат. Общо съм супер горда от себе си. За някои хора може би е нищо да са във вестника, защото, честно казано, може да си платиш и да бъдеш. Но при мен ситуацията е такава, че всъщност ме попитаха дали искам да участвам, което означава от твоя страна, че някой се е вдъхновил и е поискал да разкаже моята история. Няма значение колко човека ще го прочитат този вестник, важното е, че ме има вътре и че съм си го взела. И просто е една стъпка към бъдещето, което искам да изградя като цяло. И някой ден, когато постигна това, което винаги съм искала да постигна, ще си го гледам с носталгия и ще си казвам, ето това е бил пътя. Пък и дъщеря ми да види каква готина майка имала и как са писали по вестниците, защото може би никога няма да види вестници, евентуално, защото е едва на 3, пък докато порасне, сигурно няма да има вестници. I don't know. Сигурно много ще забравям да снимам, но едно много важно нещо се надявам да не забравя. До вечера ще правя козунаци за първи път в живота си, но ако се получи, това означава, че всеки може да го направи този козунак. Така че заслужава се да гледате това видео само за да видите дали ще се получи, защото и дори да не се получи, аз пак ще го кача. Просто искам да правя някакви мини влогчета и то не толкова за хората, които ме гледат, съжалявам. По-скоро с дъщеря ми, един ден, когато порасне и се чуди какво да гледа в YouTube, да гледа майка си, как говори някакви неща. Така че, мамо, моля те, бъди добър човек. Най-важното. И мисли повече за себе си. В този живот трябва да си малко егоист, защото аз не бях и до къде стигнах. Така че да. Майка ти вчера ме си много яко тестола и сега ще има снимки ето тук. Ако някой ден ми се изтрят снимките от телефона, да знам, че съм ти ги показала. Нали? Да, планът е следният. Ще вземем другата ми дъщеря. Много те обичам, Натали. Ще вземем нея и ще отидем да напазаруваме за козунак. След това, докато е хубаво времето, ще отидем малко да поиграем. Тя да поиграе, аз не знам какво ще правя. Ще си играя с нея, очевидно. Ще си играя с теб, очевидно. След това се прибираме вкъщи и... Не, първо ще вземем другата ми дъщеря. Също се малко се обърках. Надявам се да не ви се стори много хаотичен този епизод и да разбирате какво ви говоря. Но и да не ме разбирате. Както казах, тези видеа са за дъщерите ми. Някой ден да ме гледат и да си казват: ей, мама, каква е била? Обичам ви и двете, ако някой ден го гледате това. Така че да, отиваме към вкъщи, после до магазина. Ще ви взема, ако се сетя. Дайте да направим анбоксинг на вестника. Защото съм много ентусиазирана. Ти базикаш ли се? Хора, купила съм грешния брой. Купила съм грешния брой вестници. Грешния брой вестници. Ще оцелеем и този път. Да, взехме 1 килограм кайма. И ако се питате за какво ми е, имаме заведение и правим най-яките бургери в Трявна. Малко ви излагах, всъщност не снимах как меся тестото. Умесих си го, оставих го да втася и излязох да си напазарувам, като си взех и везна, защото трябва да измервам топките. Трябва да са по 190 грама всяка. И така се получават при козунака от въпросната рецепта. Така че явно ще ги покажа като са готови. Нямам още този навик постоянно да си стоя на телефона и да снимам. Обаче се надявам да го придобия, защото ми е приятно. Добре, излагах, че ще снимам процеса, но вижте тези красоти. Не може. Не може да те питам нещо. Не. Аз искам да си гледаш това видео след 10 години. Не. Искаш ли да кажеш нещо? Да. Какво?
Ами, че те обичам. Така ли? Да. Бамболейче се обича ли ме? Не. Не, как така? Чакай, тук. Ето това е пълната огница вкъщи, нали така? Да. Да. Пълна огница ли е вкъщи? Да. Пак съм аз. Часът е 11 часа, децата заспаха. Аз тотално забравих да снимам каквото и да е от Козунака, освен крайния резултат, който ще видите някъде тук. Също така, ще забравих. В смисъл бях толкова концентрирана в това да направя перфектните козунаци, перфектни като за първи път, че просто, да, забравих да снимам. Отделно децата постоянно бяха около мен, не беше изобщо тихо. Беше забавно, беше доста интензивен ден. В този влог ви излагах за много неща. Казах ви, че ви покажа как се прави Козунака. Не го направих. Казах ви, че ще ви покажа вестника. Не го направих. Но той остана в колата. А тя е далеч. И не мога да сляза да го взема. Децата ми заспаха преди малко. И общо дето и аз мисля да си лягам. Ще си пусна някое филмче, но преди това ще правя ризото. Евентуално, ако се сетя да го снимам, ще го добавя в следващото ми клипче. Много ми е изморено, много съм изморена. Този влог започна с ясната идея да говоря на дъщерите ми. И някой ден, да, знам, че имам само един ногът. И някой ден, когато те пораснат, да гледат тия влогчета и да е нещо като дневник за тях. Да видят колко малки са били, каква е била майка им, дали е поудяла още повече, дали е станала по-нормална. Просто да видят как нещата са се променили и да мога да им давам съвети. Но всичко, което казвам за тях, имайте предвид, че го мисля с цялото си сърце и може да го приемете и за вас. Така че този влог ще бъде много кратък. Ще бъде първия ми. Така че не очаквайте кой знае колко. Горда съм от това, че съм ме сложили във вестник. Понякога имам толкова високи цели, че нещо като това ми се струва много малко и сякаш не съм направила достатъчно и сякаш не съм достатъчна. Обаче днес като се замислих, колко хора ги има на вестник? Нали? В смисъл, може би много, не знам, може би ако си платиш, не знам как работят вестниците. Само, че мен ми има на вестник. И това не е нещо малко. В смисъл, по-възрастните хора четат вестници, за по-младите не знам. Аз, честно казано, вестници съм виждала само когато съм била малка и то даже не съм ги чела, ми просто съм виждала как дядо ми ги купува. Така че, де факто, ето това е, може би, моят съвет към вас и към вас, т.е. към дъщерите ми и към вас. Позволи си понякога да спреш, да се огледаш и да видиш всъщност какво си постигнал. Защото хора, имам 2 издадени книги. Имам подкаст. Опитвам се да правя нещо с живота си. В смисъл, не стоя на едно място. И дори да си провалям, това пак е път. И това, което искам да кажа е, че понякога ние хората, не само аз, това го забелязвам в много хора, имаме прекалено високи цели, че забравяме да се радваме на малките победи, които ни водят към високата цел. Така че понякога просто трябва да спрем да се огледаме и да видим къде сме, колко сме извървяли и да оценим, да си кажем браво, да се наградим с нещо, да празнуваме това, че всеки ден опитваме. И истината е, че когато човек има деца, в моя случай, той се научава малко повече да оценява малките неща в живота. В началото много се изнервях, когато бързах за някъде. И дъщеря ми, първата ми, преди да се роди втората, и тя много, да речем, плаче. Почва точно в тези моменти да плаче. И много се изнервях, докато всъщност една вечер не си скролвах в Инстаграма и не попаднах на един цитат, който гласеше, че може би децата ни се пращат, за да се научим на търпение. За да се научим да спрем и да се огледаме. Не знам дали разбрахте какво имам предвид. Но да, аз ви казвам лека нощ. И ако се сетя, този път няма да обещавам. Утре ще ви покажа и вестника, и как правя ризото. А пък
ако ви допада Козунака, по принцип обмислям да правя пак. И ако искате клипче, може да ми напишете в коментарите.